Prvi je bazen. It's mine! Здравейте, твичери! Отново се намираме на гръцката Амазонка. Чакаме Костас да дойде да ни вземе с лодката. 36 градуса е, 12 часа на обяд. Днес ще ловим кефал и лаврак месено. Микс морска риба с сладководна. И двата вида живеят в тази река. Не забравяйте да щупите subscribe бутона и натиснете камбанарията до него. А вие вече, които познавате канала и знаете за какво става въпрос, ударете един лайк, така че да ни тръгне деня и да хванем трофей. Днес ще ловим основно на повърхностни примамки, попари и лоукари. Как се водят лоукари и попари, може да видите в отделни видеа, има в канала ми по-назад. Може да подкрепите канала като станете член или като отидете на twitchfishing.com и си харесате нещо. Or it's new one. Ah. Oh man. Сега ще питаме Костас какъв е планът за деня, къде ще ни води и какви риби да очакваме тук. Аз горе-долу имам някакви предположения, обаче нека и той да каже. Костас, what is the plan for today? Тиропи там. Тиропи. It's very tasty. We know. All bad things we like. Junk food. Junk food. Coca-Cola. Energy drink. Yeah, Cecho drinks 2 liters Monster. Because he wants to catch a monster. Yeah. Not healthy life of fisherman. So, let's go for Seabass, guys. The best top water game. The best. Walkers, poppers, fishing. Anything. Yes. Small poppers, walk the dog, small soft bait, everything small and light. For heavy, huge Seabass. Oh. Okay, enough speaking, let's catch some monster. Най-якият риболов, хора, е на повърхностни примамки, защото виждате рибата как изригва отдолу и ви хваща примамката и скача с нея. Това е най-емоционалният и най-готиният риболов, който може да направите. Вижте как се води лоукър долу в коментарите. Сега ще видите, надявам се да може да ви покажем как изригват да хванеме страйковете отдолу, как изригват рибите с попъра. Това наистина е най-емоционалния и най-якия риболов, който може да съществува и който ви вдига зверски адреналин. Айде да ги почваме! Фалче за деня, нямаше страйкове на нищо друго и реших да пробвам чаплюр. Не е лаврака, за който сме тръгнали да търсим, но пак е нещо. Добър старт за деня на 40 градуса жега. Айде да го връщам обратно. Ей, много добре стана. Първия база. Ооо! Хюджо! Хюдж! Do you have video? Хюдж, I had on video. Имам го как го хвана, братле, ама не е големия, не знам дали се е видял, но го видях, е такъв лаврак беше. He's wanted to eat it or what? Огромен. It was really huge. I saw it. Правим малко почивка от джегата, се скрихме тук и след това продължаваме да ги търсим. В момента е адски горещо. Единствената огромна риба, която видяхме, следваше на Коста с малкото лавраче. Не знам дали се видя на камерата, но беше нещо огромно, към 4-5 кг. 6 нагоре. Ще изчакаме да се скрие слънцето и може би след час ще имаме успех с някои от тези големите риби. Поне така се надявам.
Сега ще релакснем малко тук. Или пък не. За това, което правим, е един на повърхност на примамка. Аз съм на воблер. Коста се на силикони да видим в кой пласт са рибите. Проверяваме и повърхностния, и средния, и долния пласт. Както откриеме на какво са рибите, който първо хване, другите сменя. Да. Коста се хвана. Чъп! Чап он минал. Монстер кап. О, мен. Хвана. Той е добър. Костата е готов. На дуел. Хвана доста добър. Гудо, първият лаврак хубав за деня. Браво! Адерман. Много добър лаврак. Браво! Гудо! Браво! Maybe we take it with the net. Yeah. It's good hook. Good hook. Браво. Good hook. I did it, please. It's my biggest bar. Congrats. Thank you, mom. Браво, това е добра риба, момче. То е дъртва враг. На самит. Браво, Цецо. Сами килф. Това е дъртва враг, човек. Браво, Цецо! Ето е хубав. Чао да го сния. Дай с Коста за лампа. И аз изпри. Аз хванах малък. Do you got it? Yeah. Do you still got it? Big one, like bigger. Аз хванах някакво бебе, брато. Maybe 10 free family, I got it. I saw it. Yeah. Free for 3-4 паса човек бяха след неговия. Мисля, аз фанах моя и той метна и фана неговия. Уу, what a route. Let's catch them. It's a runner. Yeah. Коста сметна. Удари му и на него. Аз сметнах, хванах ето тук дребния. И той хвана. На него. И сега се опитваме да фанем другите от семейството. О, it's a good one, man. This is 3 kilo. Yeah. This is 3 liters. It's a giant. It's a beast. Very good. Yes. The monsters are here. I told you I see before. Let's try the family. To get the whole family. My love, my love. That's biggest. Now we start. It's talking. Huge. It's huge. It's good one. The biggest I see. Bravo, Tito. Oh, this is 3 liters and a half. They bite everything. Направо бяха поудяли хора. 5-6 риби и всичките бяха. Really е просто въртяхме тука 5 часа, даже спахме под едни дървета ето там
И накрая, като хванахме един, всеки извади по риба. Аз извадих най-малката. Good one. Huge, right? Look the head. It's huge, yeah. It's very huge. Let's take him some photo. Това беше наистина ненормална работа. 5-6 лаврака един след друг. Всеки хвана по един, не знам как се оцели, за мен да хвана най-дребния от всичките. Това е огромна риба. Е, направо е. Жесток малко да го съживим. Найс вън! Колко е? 3 на 3 лавраци кефали, а? Толкова ли? Лавраци кефали 3 на 3. Пишете долу в коментарите според вас колко риби ще хванем. Повече лавраци или повече кефали? Все още риболов е труден. Хванахме само 3 риби. По един лаврак на човек и 3 кефали. Но тук кефалите не ги броим. Това означава абонирайте се за канала му на гръцки. Клен, 4 на 3. Още един клен на ловка. Разпервер. Постай ги. Huge bass. Huge. 10 liters. It's mine! Давай, вишо, фемилите. What are you saying, Костас? Maybe I don't get the pulse if you I don't listen to you. Last minute, yeah. Good one. Ай, аз хванах лаврак, 4 лаврака. Я вземи кефа вече, не искам да го изтърна. Huge fish. Oh, it's a fighter. Oh, it's big. It's like yours. Oh, it's more big than the biggest. Bravo. Get it, internet, get it. I want to take a photo with this monster. Oh, no. Thanks. Какъв врат, но бе. Избик, аре, вкарай го в кепа, че не искам да го губя, бе. Дай го. Вкарай го, ама трябва да дойдеш. Няма да се спърваш. Ай. Вкарай го. Искам вътре. Прасенце. О, хора, виждате какъв огромен токмак е. Цял ден мятане без удари, накрая разцепи дансинга, е това парче. Костас ме заговори, каза ми там някакви неща, аз направих по-дълга пауза и бау и удари. Е това чудовище. Значи нещата са в паузите. По-дълги паузи и по-леко забавяне и нещата стават. И в настояването и правилния люр. 4 кефала, 4 лаврака, наистина невероятно приключение. Цял ден мятах без удари, накрая Коста след като ме заговори праснах този. Ако искате да гледате още такъв риболов или да ловите вие такива басове, може да се абонирате за канала на Костас. Thank Costas for this experience. It's a very, very good experience, very good fisherman and very good place. It's such a lovely place. Oh, it's not a monster. It's a tree. Yeah. We have a tree sometimes. Let's go! Хайде да пуснем това чудовище вътре. Head! Like mine! He's bigger head than mine! Bye-bye! Bye, monster! Thank you, man! It's baby bass! Айде да приключим деня.
Okay. С бебе басче. Добре. Бебе бас. Басовете печелят, брат. Дай 5. Слюр, хайде. Печелят. 5 на 4 за лаврака. Хванахме 5 лаврака. И 4 кефала. Браво! Това беше последния каст, наистина, заклеен. Кажете мечтите си и успех. Айде, пускай. Let's go! Айде, хора, тръгваме. You come again after 2 weeks. Okay. You come again, we fight. We have open fight for one huge sea bass. Maybe 7-8 кила. 7-8 кила. Монстер. Със сигурност ще дойдем пак да потърсим тези лавраци, за които той ни говори, че е ловил със същия salty shape като моя, само че още по-лайтов. И ще дойдем пак да ги потърсим тези монстери, които са по 7-8 кг. Прасета. Диви прасета, копе. Да. Да, бе. Обичай, че може майката да е някакво. Да. Не са диви, те са такива домашни май или... Избег. Давай, карам. Последната вечер решихме да си останем в къщата и да си приготвим вечерята ние, не да ходим на таверна. Защото е грехота да имаме така яка къщичка, да не я използваме, затова сега ще запалим купчето.